Тръмп. Към момента матчът се движи с абсолютно същото темпо от вчерашният сблъсък в Пловдив, но в момента водещият в резултатът е различен, а именно Джак Лисовски. Тук се открива шанс за атака пред Джът. Не можа да се възползва той. Дали ще остави също тази червена за Джак? Абсолютно. Бялата остава близо до спонта. Черната може да бъде подрязана, но това е удар на сляпо и на усет. Внимание към този удар. Преподряза е Джак. Защото нафинг от Джът Тръмп, кафявата топка изкарана на борда. Опита се Джак тук да развие максимално групата. Срещна червена по пътя, бялата си обратно към бокс зоната и шанс отново за Джът Тръмп. Той се възползва от него. Остана леко ниско за тази червена, но това е съвсем умишлено. Тук може да развие групата с изтеглящ удар. Ето го. Оставяйки отново за черна топка. Изглежда ще му се наложи от това пулсиране да комбинира с жълта топка. Перфектна е масата. Премиум позиция, така да се каже. Не само за спечелване на фрейма, но и като възможност за това да видим още един Century Break. На Брайнерци Джът Тръмп игра вече с доста сериозно темпо.
Бързо една след друга изчезват червените топки, комбинирани с най-скъпоструващия цвят на масата. И неминуемо ще стигнем отново до Half Century Break. Държи бялата под контрол Джо Тръмп. Удар с дясна ръка. И двамата играчи са левичари, но виждате, че много добре си боравят и с по-слабата им уж ръка. Ще е нужно обаче и червената топка на борда, за да бъде реализиран Century Break-ът. Дали ще търси нейното развиване? Тя е удобна за десничар, но, както коментирахме преди малко, джете е левичар. Може да се пласира и да опита с дясна ръка, но доста по-труден е удара. Тук има добър ъгъл от Розова, за да се опита да я развие леко. Това се опита именно той. Шанс за дава тук обаче. Внимание към този удар. Абсолютно точен е. И Розова за Century Break от страна и на Джо Тръмп. То е факт. Тук още едно страхотно пласиране. Да видим сега как планира да реализира тази зелена и да пласира кафява. Обратен катшот. Пропусне той, но този Century Break повече достатъчно.